Thank you.
Dans le monde qui est Thank you.
Мишки диво чава, де. Садаваш ли се? Сам штар. Дока чо папаш тук? Мете у лукошко, после ми жаба, прелга сутка. Добре, айде, татинко ме посеш која. Само малко. Да, да. А крак тар за боте, брат, нали? Thank you.
Ostana, tamo. Thank you.
Беги, беги, беги! Беги, Иване!
Тука всичко да имали урок на тата само на търпо. Thank you.
malo samo, da ni snimat. Da ni snimat. Ajde da se ne snimate, tu kad ćete da se sve konce. Neka, neka nam priča. Ajde da še napravo nas snimat. Marina, bega u tam. Marina, bega u tam. Če vle, ok. Trav, karaš? Gotova. Gotova. Aj za tebe kazal da se kačiš. Uči. Еще на крестнике. Sisana. Hey. Wo ist der Tapetz? Schätz? Schätz? Mám ovo, stačujem. Mám ovo, stačujem.
Благословен Бог наш, сега и присти во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю небесни, Отечество и души истини, виже везде си и си се изпълняй сокровище, благи и жизни подателю. Прийди и всели се в ние, очисти на всеки скверни, спаси Божи души наша. Свети и Боже, свети крепости, безсмъртни помил нас. Свети и Боже, свети крепости, безсмъртни помил нас. Свети и Боже, свети крепости, безсмъртни помил нас. Слава Богу, Сини, Сина, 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 Пресвета е правец, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, благи прости беззакония наши. Свети посети и сели немощи наши, имени Твоя гради, Господи, помилуй. Отче наш, иже си на небесех да светици, име Твое да прийде царствие Твое. Да бъде воля Твоя, яко на си на земли, хлеб наш насущни даш нам днес. И остави нам долги наши, яко живи ми оставляем дължником наши, и не вреди нас в изкушение, но избави нас от лукава. Яко Твое царство, сила и слава, Отца, Син и Святия Дух сега вини, и во веки веков. Амин. На Господа се помолим, Господи, помилуй, Господи Боже наш, на Тебе се молим. И от Тебе просим да се отпечатат светлината на лицето върху този Твой раб, за да отбяга светата на света и всеки лош замисъл на врага, и дай Господи на пръщу да изпадне светлината ни върху него. Като бъде съединен подобно време със светата ни църква и от съвършенство на чест Твоя повели, защото на Тебе, Господи, подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Святия Дух сега вини и във века. Избони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит или се загнезда в сърцето му. Избони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит или се загнезда в сърцето му. Избони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит или се загнезда в сърцето му. На Господа се помоли, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Четири лица, събърнете на Господа. Кръстник отговаряш, отричаш ли се от сатаната? Отричаш ли се от сатаната? Отричаш ли се от сатаната? Отрече ли се от сатаната? Дай Бог се. Отрече ли се от сатаната? Дай Бог се. Отрече ли се от сатаната? Дай Бог се. Обърнете се към мен. Съчетаваш се с Христа? Съчетаваш се с Христа. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето, на земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, който роден от Отца преди всички векове. Светлина от светлина, Бог истина от Бог истина, роден не сътворен, е един осъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил до святи Дева Мария и стана човек. И бе разнат за нас при Понтия Пилат и страда, и бе погребан и възкръснат в третия ден според Писанията и възлезе на небесата. И седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царство му ще има край. И в Духа Свята и Господи животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим на равно с Отца и Сина, и който говори от чрез пророците. Една свята Седенския Господ спечатва, изповядване на прощение за прощаване на човека, чакаме да се на мъртвите и живота да Съчетава се с Христа. Благословено царство Отца и Сина и Света Благонини присно и овек веков. Амин. Свир на Господа се помолим, Господи, помилуй. За мира си и спасението на нашите души на Господа се помолим, Господи, помилуй. За този свети храм и за онези, които влизат в него с вяра, благовение и страх Божий. На Господа се помолим, Господи, помилуй. За да се освети тази вода чрез силата, действието и слизането на Святия Дух на Господа, се помолим, Господи, помилуй. За да и се изпрати благостта на избавлението и благословение от дава на Господа, се помолим, Господи, помилуй. За да дойде върху тази вода лечителното действие на своето естественото пролица на Господа, се помолим, Господи, помилуй. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Мир на Господа, се помолим, Господи, помилуй. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, до веки веков. Амин. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и няма страшно дом да възпее на Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и няма страшно дом да възпее на Твоите чудеса. Велик си, Господи, и чудни са Твоите дела, и няма страшно дом да възпее на Твоите чудеса. Thank you.
сега, винаги и вовеки веков. Амин. Благословен Бог, който посвещава и освещава всеки човек и да ще свети сега, винаги и вовеки веков. Амин. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек и да ще свети сега, винаги и вовеки веков. Амин. На Господа се помолим, Господи, благодаря Господа, помилуй. Помазва се ръбът Божи, ето вселея на радостта. Здравей. Сина и Светия Дух, амин. За изцеляване душата и на тялото. За да слуша във вярата. Здравей. А така, да замереш. Който ръце ми се отвориха, да ми речиш. За да ходи по стъпките на твоите заповеди. Малко се влезе. И Сина и Светия Дух. Амин. Кръщава се ръбът Божи. Здравей. Айде, ми лица. Името на отца. Печат даре да се даре. Не бойш. Готово. Амин. Готово. Облич се ръбът Божи Петър, обекта на правдата. Името на Отца и Сина и Святи Дух. Готови сте. И усподобите се нам слишани от Святаго Евангелие, Господа Бога молим, който го снимете. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Святаго Евангелие не все, ще се чете и Святото Евангелие, от Матея, слава Thank you.
искаш го взема. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Може да се молим за ново просветение, да бъде запазен за всички живота, вярата, всички споведани и във всяко благочестие. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи се молим за мило живот, мир, здраве, добро проспяване на Божия дръв, като възприемник, защо си милостив и човек, любив Бог. И затова прославяме Тебе, Отца, Син и Свети Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Елици, во Христа крестисте ся, во Христа. Това сме тази голямата свещичка, къде ще огасите, ще се палите на празници, рождени дни, именни, негови. Другите малки свещички ги оставете отпред на свещниците. Готови сте. Може да се стигне. Abi,
мислах от всички вече тръгна назад, да ви леко да ви се помня. Айде, стига вече. Браво! Чакам, бе, ще пак. Айде, дай ръка. Айде, открива ми. Чао! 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 Бо трудно, бо трудно, а стар само е мрежа. Наша бандярата, стар бандярата е некоя. Ама галяка е ричо вътре, защото кирки дават. Айде, бъде така.